на италиански е Сант'Анджело. Точно така, Сант'Анджело. Сант'Анджело. Да, ама на италиански трябва. Сант'Анджело. Виж, той не се хваща сам пред мен. И помня би задали. Вокли ли си? Да. Гитарско, е? Много разговарях такива да си купя, ама не иска. Това е яко. Функцията тия тригия ги има всяко. Отзад са с дупе. Има някакъв мулци. Я виж. Видя ли го? Кое? Мълчето ли? Не, там има някакъв дворецик. Той е от същото. Не, той е от това, от същото. Сант'Анджело. Шенка, че това е крилата. Нормален е обикновен. Обикновено. Натурален е обикновено. Нормален е. Да, ако кажеш нормален, да, но натурален е всичката. И газираната и това. Така ли? Да. Ти си бил оператор. Това е снимано. И са нагли бургутите. Аз съм така, само че там в Острия, цялата Острия съм е научил на Изус. Къде ме хвърлиш, все се оправя. Само че там няма чак толкова песни вечки, има, да. Тя Остия се бе стар, тя от римско време, от императорите. Да. Там е било пристанището. Едно такова зареждахте два пъти. Как ми след се пачка. Ако търсим да не е това там. Да, ето за Палацио Говерно Литература. Ама, аз тук непременно, защото аз гледаме така да обиколим повече улици и да стигнем до по-главните неща. Като има опасност някоя да се покажат и стават да се излея и тема. Снеми го, това е ще. Това е пияца на Волна. Пияца на Волна. Ама в Рим и фонтанчите дал Бог, освен църква. Ай, тук е да площада так. Това е църквине, Айо! Аз ми случи Музео Дирон.
Аз мисля, че ето фонтан бъркаш ти. Или не? Ето тук още един има на пяца на фон. Това е много хубаво. То е хубав площад, нали? Да. Както изложението. Обаче фонтана Ди Треви е просто невероятно. Ама на вас не мога да знам. Драйки, Да не загубиш оператора и... никога не правиш. Толкова те обичам, че няма как да стане тази работа. Още едно фонтанче. Тия фрим нямат фонтани. Фонтана. Фонтано да е навън. Ако снимаш всички църкви, ще трябва да купим 10 църкви. Да. Коя беше та? Сан Августино. Защо навигаторе? Не мога да намеря изход. Ама не, то... Ето вие стелетата, вие ди рипета. Трябва да... Тук някъде. Видела скров. Обаче мотори има, Мирко, нека да нема. Това не викат моторин. Тия малко. Аз не харесвам тия малко. Харесвам това. Пиеро Гуиди. Пак ти як на филм ще 300 евро. Сигурно. Това вече не знам какво е. Обаче хича не искам да знам. Защото съм толкова уморена. А туриста продължава.